Здравейте на всички! Правя едно видео, за да обясня какво е положението в България сега и какво трябва да стане, да схванем ситуацията, що се получават дадени неща и как можем да ги променим. Първо ще ви покажа това храстче. Значи, това храстче преди време ми го бяха подарили, той е дървовиден храст, само че дъщеря ми го счупи. След като една година той беше засаден тук. След като го счупи, ето тук, където е корена, нямаше нищо. И ние го косихме 2 години. Или 2 години, ето, както е тревичката, така беше и там. И аз си мислех, че храстчето е умряло. 2 години, разхождайки се в градината и гледам, има някакви листенца. Наведох се и тогава видях, че корена на храстчето иска да израсне. Но косачката, хората с косачката, които минават всеки ден, те го косят и не му дават възможност то да расте. Такова е положението в България сега. Преди време решихме да направим исторически парк. Ето отзад там се вижда къщи. Искахме да направим едно място, в което българите да се гордеят и да видят, че в България нещата могат да се случат. Без държавни средства, или с наши средства. Кой предсакан, кой не, важното е, че са лични средства, а не държавни. Няма другото да го гледаме, какво се е случило. В един момент дойдоха хора и казаха: затваряйте всичко, почваме да слагаме ветрогенератори. Ние няма какво да правим, почнахме да се борим. Неусетно стигнахме до политиката, защото виждаме, че нещата в България не са такива, каквито трябва да са. Влизаме в политиката, това, което се случи, възраждане, на които бяхме помагали, защо го казвам възраждане, защото аз от ГЕРБ и от ДПС не очаквам друго. От ИТН не очаквам друго. Това са, как да кажем, партии на злото за мен. Обаче, БСП, ИТН и възраждане, които се правеха на опозиционни партии, всъщност това, което се случи в един момент, че започна страшен жмел, страшни обиди срещу нас, страшна дезинформация. Като дезинформацията, едното от дезинформацията е, че ние сме секта, даже гледам Цанов, той няма как, той играе 100% с тях. Вчера е направил различните секти и най-опасната е на Евелин Михайлов. Тя е МЛМ. Първо, всички хора, които занимават с МЛМ, да знаете, Цанов ви нарича секта. Второ, семинари, капиталистическа, там всички, които четат някаква литература за подобряване на човека, вместо да е един примат, който да отиде, примерно, и да му нашока рябата на Цанов, първичен, хора да гледат, да станат културни, както и аз от 2003 съм се отказал да използвам сила по някакъв начин в методите, с които да променям света. Всички тези хора са сектанти, които четат някаква литература, която им помага да бъдат по-добри хора и ходят на някакви семинари. Юли Тонкин, всички семинари, които са Антони Робинс в света, Грант Кардон и другите, това са секти. Правоверните са само хората на чашка, които слушат Цанов и му вярват на глупостите. Но Цанов също е включен към цялата тази кампания. 2 месеца от изборите до сега, бой и преди изборите също. Бой, или те са хората с косачката, която дори нещо да иска да израсте, не му позволяват. Това нещо се случва в момента в България. Ако някой човек иска да израсне, не дейте гледа мен. Аз трудно може някой да ме събори. Вътрешно, където и да съм, аз съм си аз, нямам проблем. Но всеки млад човек, всеки неуверен, всеки, който иска нещо да направи, след като получи тези шамари, и той се връща в изходна позиция. Или възраждане, това, което правят в момента, за съжаление и част от тяхните привърженици, те са като косачката, която не позволява отдолу да израсте нещо. Ето вижте, когато израства, то става храст, красив, който прави цветенца и още много други неща. И това е целта на политиката в България. Да те засипи с негативна информация и да не може да се развива нищо, да не му се даде шанс то да тръгне нагоре. Това нещо
вие го виждате нагледно. Влезте малко, вижте за исторически парк Ивелин Михайлов. Много хора казват, чакай, този исторически парк никой не го засяга. Напротив, защо засяга исторически парк и нещата, които съм ги направил? Защото те са направени. А в България 35 години нищо не е направено. Или въпреки хилядите милиарди, които са излели и са изхарчили политиците, те не са направили нищо. Тук се вижда цял район променен. Цял район променен. И то от хора измамници, каквито и да са, променен. Какво трябва да направим? Когато видях, че храстчето излиза, помолих градинарите да сложат камъчета отстрани и да не го косят. И накрая, ето за 2 години, израсна този хубав храст. Това, което ние трябва да направим, е нещо, което трябва да създадем условия. Трябва да подкрепим градежа. Но вижте, градеж и икономика се правят в свободна среда. Градеж и икономика не се правят в среда, в която само се залива помия. И аз не знам колко пъти трябва да покажем, че се лъжи. Искам да кажа нещо на всички православни. Цанов е най-големият убиец на Българската православна църква. Защо? Цанов направи клипче с монасите в манастирите, които били хомосексуалисти или нещо друго. Има една история, която казва за един монах, който бил праведник. Отишъл да се изповяда при един свещеник и това, което научил докато чакал на опашката, че свещеника всъщност ходил по млади жени, наляво надясно и той казал, не може този грешник да ме изповяда. И монахът се върнал в пустинята. Легнал да спи. И на сън му се присънило как върви в пустинята жаден, вижда един кладенец златен, с много хубава бистра вода, един прокажен с един златен черпак сипва в една чаша кристална вода, която той пие и тя му отолява жаждата и го кара да се чувства перфектно. Събудил се и разбрал посланието, което Господ му е пратил. Че в Българската православна църква ритуалността помага да имаш връзка с Бога. Ритуалността помага. Няма значение какъв е свещеника и какъв е този, който служи и който прави тази ритуалност. Цанов убива Българската православна църква. Гледайте му клипа, който е там. Това е човек, който не може да каже секта. Това е човека, който смазва всяко едно нещо, защото всички хора трябва да се подчиняват на Цанов, или трябва да се подчиняват на Костадинов, или на Борисов, или на Пеевски. За Костадинов трябва да си мълчи. Нали за нас? Абе, шматка, къде да за нас да си мълчиш, бе, човек? Къде да си мълчиш? Виж, ти си изкривил лицето от злоба, нали? Всичкото, което ти е изписано на лицето. Значи, дявола е влязал в тебе. Що не отидеш да покажеш на Пеевски и на Бойко, на Прокопиев нещата, които правиш? Що не се бориш за хората, за ветрогенератори, за солари? Що не отидеш да се бориш за хората, за годишните технически прегледи, където им вземат и автомобилите? Що не се бориш за ЖП-то? Що някъде не си направил нещо? Една църква не сте направили цялото възраждане? Една църква да сте направили отдолу? Или нещо. Няма такова нещо. Или тези хора, сега някой ще каже, че си хванал възраждане, защото не може да отидат да кажат, че са за доброто и да са само фабрика за тролове. Всичките пари да отиват, за да унищожават красотата, да го няма храста, да бъде изринато, за да могат те да са единствените, които да ви вземат парите. И много хора казват, че по някакъв начин са отчаяни, трябвало партии с опит. Не ви трябват партии с опит. Трябва ви изцяло ново смяна на всичко, за да могат да се променят нещата. Наистина, това, което може да направим. Подкрепяйте хората, ще видите каква градинка, защото се помага да се растат нещата, да стават големи. Ето, виждате, това е орхидея. Но красива и голяма, грижим се. Едното ни дръвче се сцепи. Това, което правим, е да отидем и да се грижим за него и да видим как, ето и тук ще покажа, да го спасим, а не да отидем да го изрежем и да го разрушим. Защото когато се получи някакъв проблем, това, което трябва да правим, е да се грижим за него. Или дали ще разрушаваме или ще създаваме, зависи от нас. Хората имат възможност с парите си да движат добрите или лошите хора. Ако купувате и подкрепяте от добрите хора и добрите практики, които са, ако гласувате за добрите хора, ако тях следите, вие ще създавате добро в света и няма тогава да казвате защо нещата не са добри. Когато обаче
Вие подкрепяте лошите хора с гледания, с вярвания, с пускане на разни коментари. Нас не убиха, секта сме били мошеници да върна парите. Някои от тези хора, всичките, които искат, съберете се, елате ме накарайте да върна нещо или дайте накрая да направим, щом искате един сблъсък, нали? Искат нещо, ако искате, вървете го направете, не дейте само стоите и в пространството да пускате само информация, която кара хората да спрат да правят каквото и да е. Исторически парк, село Неофит-Рилски, община Ветрино, околните ще продължават да се развиват. Всички хора, които имат желание да се развиват, са добре дошли. Тук е мястото на свободните хора, тук се насочваме към градеж, а не към унищожение. И всяко нещо има решение. Ето, показвам ви, едно дръвче, което е против комари. Не е необходимо да пръскате с химия или други неща. Достатъчно е да опознаем природата и света такъв какъвто е. И тогава ще видим, че на всяко нещо му има решение. Противодействието против комари, като Костадинов, Радостин Василев, меч, нали, те са същите, веднага отиде човека, осъдиме пирамида и други неща. Без нищо да е направил, само ходи на жени да им иска групови оргии да правят и други неща. Като на Слави Трифонов, чалгаджиите, които казват, че са умерзени от величие, нали, умерзени, защото ни искаме истината, ама не са умерзени, когато ДПС купуват гласове за тях. Слави, който чалгализира цялата държава и пак една църква не е направил. Нали, от всички пари, които са взели милиони от хората. И те си ги дали парите, защото винаги всичко става с парите на хората. Но няма никакъв проблем. Най-големият проблем, нали, Бойко Борисов, Делян Пеевски, за тях няколко говорим, той ги знаем, или Иво Прокопиев. Тези хора, единственото, което искат, е да ви вкарат в деструктивен режим. Само да искате да унищожавате и не да създавате. Исторически парк Неофит-Рилски, заповядайте и нека постоянно се събираме тук и да мислим в посока градеж. Това е, което исках да ви кажа. Хубав ден желая на всички. От вашите действия зависи и вашия живот и вашата среда.